Продължавам да снимам пристанището. Нормално е по това време, да не сутри рано, много тези заведения да са затворени. Но така не нече чара на това място. Го има и се усеща. Дори и да не е пълно с хора, но вечер е много по-красиво, много по-живописно, много по-интересно. Много по-приятно, много по-весело вечер, когато е пълно с хора. И сега... Дори и сега това нещо има своя чар. Ето, пак стигаме до прословутата баня, хамам и джамия дори. Отиваме към неговия, точно какво е било.